Здравейте, мили мои приятели, и добре дошли в моя чисто нов канал, който се казва Канала на Вики. И първото ми видео ще бъде как ще лета със самолет от тук, от София. И аз съм си тук дома, написал съм си домашните. От тук, от София, чак до Валенсия. И ще има много страхот и много хубави неща. И в края на видеото мама каза, че ще изкачвам, мисля, че 270 или 270 стъпала. Като го чух това, леко се изнервих на мама, защото не обичам много да катерям много стълби. Както виждате, вече е нощ, тъмно е. Ето, мама ще го заснеме. И аз трябва да си лягам, защото трябва пътуването от София до Валенсия в 6 часа. Сме на летището, ще летим с Ryanair, Boeing 738.